Здравейте всички боксери! Сега сигурно много слабо ме чувате, сега ще ме чувате много по-добре. Ето, готов съм, ако се питате, имам 4-5 гледания на YouTube на първите 2 клипа, но значи имам лек лак, но иначе доста бързо нещо ми стана компа. Все още не мога да гледам, разбира се. Това ни е новата къща с резиденция. Вече разбрахме как се прави резиденция и веднага, ако не направим, много ясно, е тук с дините, тук малко по-близко. Базикам се, ето го е с дините. Аз се кефа, честно казано. Ето 20 злато, ще го продам. Не да ли трак. Сигурно скоро ще стана супер юзер и ще ви показвам как се прави шоп, казино, ларп. Може и в някой епизод да ви покажа как се прави резиденция. Ето ми ги моите диаманти, злато и голд. И айрон, колко съм просто злато и голд. Така, сега отиваме. Warp Sale, ето, там отивате и тук ето там има Cobblestone, Dirt, тук диня, това е бред, това е Sugarcane, това е злато и това е реста. Тук пише колко за колко. Не знам точно колко ще ми вземе, сигурно това е последното. Да, имам още 5. Ларп диско. Къща ми е на ларп диско, да знаете. Е, това аз го правих и веднага някой да изгрифа малко Cobblestone. Идиоти. Това аз го правих вчера. Някъде 5 стака Cobblestone. Аре бе. Къща се още се бъркам къде е. Защото съм сетнал хом при старата. И вече нямам нещо при старата. Това е първата, най-първата, която доста отдавна изгрифана. Един педерас изгрифа. Не знам дали ме чувате, защото си говоря на носа. Вижте! Тук първо някой се качвал с Cobblestone и с дърт. После с дърво и с дърт. После аз с... какво беше? Не единия. Беше 300. И аз не мога да се кача. Да. Много разумно решение, че не мога да се кача. И сега... Какво ще правим? Бъде. Ето какво ще правим? Как може да питате? Какво ще правим? Но ядиня трябва да ям, защото гладна имам. Много мразим да гладна имам. Това е на Jailcraft, между другото. BDL, BTV. Искам да ви кажа нещо да се посмеете. Едно момиче от нашия клас, викаме и Beans. Играе Minecraft. Така. Мързи ме да... Даже не знам, гледайте тия идиоти къде си направили градина. Защото не могат вътре да си направят с изолация. Може да изгрифате тук отстрани, ама няма вътре нищо да барнете. Честа с диаманта ли виде? Екстра! Че си намерих злато. Той имаше 5. Не 5 диаманта. Не знам, намерих си едно от това чест имам. Добре. Sugarcane изхарчих за тия рафтове тъпи. Опа, вода мършава. Тук имам чест
с доста интересни неща. За мен е Deep Blast Protection 2, Projectile Protection 2, Protection 2 и Feeder Falling. Познайте колко? 2. Много давно не съм копал вече ето Woods. Ето къде отдолу е Woods. Сигурно ще ми прати SMS, един SMS да стана Super Duder Warp Sale. Те е един педераст тук продава Cobblestone, изпуснах много. No! Абе дай аз си облегнем горе честовете, ако не са ги облифали. Ама гъй имам приват, аз имам приват, бе. Sticky Piston, Weather Plate, Stone Flap, опа. Level. Охо, Stone Bricks. Скоро ще свърши видеото, ако свърши по някое време, не ме съдете. Нямам пари. Базикам се. Как ще изплата съда трябва купон целия. Ги две, те ме слушат най-добре. Едната е бе другата, а пък двете тръжкат и двете. Най-добре се. Едната ми е другата, а тая песен ми се заби в тъпата тиква. Други епизод ще ви покажа, който ще е след този епизод, веднага ще го снимам. Ще ви покажа как се прави Residation. Резиденция. Защото модератора, не знам да не ми сърди, ама грозно обяснява. Аз от него, да ви кажа честно, нищо не разбрах. Не какво нагоре, надолу, аз ще ви показа, разбира се, по лесния начин. Нагоре е дип, надолу е фак, като не знаеш да обясняваш. Сигурно не съм казал, че аз съм The Player. Ето как се пише, горе, сигурно виждате, не. The Player. Тук ми бях козите. И вие му гривари, къде да ви козите, бе? И свобода. Абе, почувам. И къде телите? Брат ми бара компа, затова сега ще цъкна Хикс. Голем педера съм. Ако ми е свалил X-Ray, ще го заколам. Не ми е свалил, браво на него, бе. Изтрил го е, бе. Force Update. Вижте, даже нямам too many items. И между другото ще свърши след 5 секунди. Аз съм The Player, няма да слагам интро. Едно. Чао, чао.